Da li ste prvi put u Pirotu sada Ne, ili ste već ne. bili? Idvala sam няколко пъти в Пирот, минавала съм няколко пъти през Сърбия, но по повод килимарството съм за първи път в Пирот и се радвам да съм на гости на Майя и на музея в Пирот. Evo sada malo smo pričali, razlika između pirotskog ćilima i čiprovačkog ćilima je gotovo i da je nema, je li tako? Razlika počti njama. Техниката на такане, вида на тъканта, това, че са еднакви от двете страни, това, че се тъкат с вълна, няма голяма разлика. Ние сега на днешно време работим с памучна основа, те работят на вълнена основа, както в Чипровци се работило преди повече от 100 години. Може би това е разликата и в някои фигури, които са се появили през 20 век, нови модели в Чипровския килим, това е разлика. Koliko se vi dugo bavite ćilimarstvom i odakle ljubav ka tome? Аз съм родена в Чипровци. От 5 годишна съм около баба ми и около стана на баба ми. Като на игра съм се научила да така. Но аз съм завършила технически университет, електронен инженер съм по образование. Работих други неща доста години, но в сърцето ми, душата ми е свързана с килимарството. Занимавам се от повече от 10 години, даже доста повече от 10 години. Само имам фирма за производство на килими от 12 години вече и се занимавам само с това. Но се опитвам да представям чипровските килими като съвременни и модерни, в модерния интериор. Така че младите хора като вас да ги харесват и да ги сложат в дома си. Така че заедно да продължим тази традиция на производство на килимарство. То съм управо хотел да вас питам. Каква е заинтересованост тих младих люди за ćilime? Eto, čuli smo, a i ovakve organizacije su u stvari u cilju promocije ćilime, je li tako? Da, по този проект участвам в рекламирането и привличането на туристи в Чипровци. Но работейки, занимавайки се с чипровски килими, забелязвам повече от 10 години насам, че все по-млади хора искат да си купят чипровски килим и да си го сложат вкъщи в модерния съвременен интериор. Има огромен интерес. Всички туристи, млади, включително и деца, които идват, те искат да седнат, да пипнат, да разберат как се тече. Понякога трудно си тръгват, понякога не искат, остават повече от един час около мен, около стана. Много е интересно. Има интерес при младите.